Върва днес към сервиза и съм ядосан, защото пореден клиент, някой от вас, отново е бил частично измамен. Казвам частично, защото когато даваш почти 6000 лева за компютър, трябва да получиш качество. Стига с тази цена, стига с това най-ефтиното. Трябва качество. Качеството определя всичко. Елате да видите за какво става въпрос. Знаете ли защо ми е тъпо? Защото хората се подлъгват по маркетинговите трикове на големите вериги, накрая дават една маса пари и получават това. Тук може да станете свидетели на изключително пошло изпълнение при сглобяване на компютърна конфигурация от този клас. Направо е подсъдно да имаш RTX 5080 и да я напъхаш в тази изключително тясна кутия, оставяйки само по 2 мм отстояние отстрани. Тя горката едвам диша. Още по-страшното е процесора. 9900 X3D, оставен само с този Single Tower, Single Fan Cooler на Thermaltake, без нито един топ или Rare Fan, който да спомага на въздухопотока на тази кутия. Ако някъде има нагледен пример как не трябва да се сглобява конфигурация, това е тази. Грозно изпълнение на колегите, които няма да назова, но така не се прави. Клиентът е дошъл при нас за съвет, за молба, с кутия, с охлаждане, защото изпитва затруднения при тежък и натоварен гейминг. И ми много ясно, че ще изпитва. Това тук е под всякаква критика. В следващото видео ще ви покажа нашето изпълнение. Така че, до съвсем скоро.